Страху се изсра. Ало! Горещо. Кажи! Чуваш ли ме? А това? Ало! Северине, говори бе! Ало! Майко! А това? Ало! Чуваш ли ме? Ало, не те чувам. Не. Ела да видиш, моля. Като е майката това? Майка ме караше да тръгна. Това ще сложа, това на Севери. Ало. Сложа, ама го обърни на лице. Добре. И е това. И затвори циповете. Чакай! Ало. Да говори бе! Ало. Севери гъс! Севери да войно! Говори бе! Ало. Ало бе! Си, пръсни го дразниш, Не бе! те чувам. Си, пръсни го дразниш. Това е много изнервящо. Дай си колко ми. Вие това ще много нещо. Той е без Ще цвета пак. ходят по спен. Той е без цвета пак от нашия глас. Да работи, аз тук съм Ало. Говори бе! Оф, ти не говориш, чао. Не! Говори бе! Оф, трябва ти слухови апарати. Ало бе! Чао. Трябва ти слухови апарати просто. И пак го саднах. Вау! Просто това е втория епичен епизод. Чао!